Представяме ви вкусно и вълнуващо предястие – триъгълен мини такос с рибатон ди авена. За основа използвайте тортила нарязана на две. Намажете с майонеза, която ще придаде необходимата мекота и сочност. Добавете смес от ситно нарязани сушени домати и маслини, които ще внесат средиземноморска нотка. Поставете сирене чедър за допълнителен плътен вкус. Гвоздият на тези такос е консервираната рибатон ди авена. Съчетайте я с останалите съставки и оформете малки триъгълни такос, които запечете на грил до златисто. Запичането подчертава вкусовете и създава приятна хрупкавост. Тези триъгълни мини такос са не само вкусни, но и забавни и лесни за приготвяне. Перфектни за парти или като лека вечеря. Те със сигурност ще впечатлят вашите гости с уникалния си вкус и елегантна презентация. Пригответе и се насладете!